ден. Търсите си страшна книга. Логично, нали сте книжарница за хорър книги. Искам да кажа с какво да ви помогна. Добре. Какво ще кажете да започнем с класика Стивън Кинг? Имате ли проблем, че е на английски? Не? Добре, това е класика Салем Слот. Аз откъде да знам дали е хубава? Не съм чела всички книги, които препоръчвам. Но е известна. Ако не, какво ще кажете за Училището за добро и зло на български? Доста дебеличка. Става дума за две приятелки, София и Агата. Русата, която се облича като принцеса, и чернокосата, която изглежда като вещица. София отива в Училището за добро, Агата в Училището за зло. Познайте дали това е правилното решение и коя всъщност е добрата и коя е лошата. И между другото, книгата е в цели 3 тома. Да, помислете си. Искате нещо по-мистериозно? Секти? Добре, какво ще кажете за Дан Браун? Тук винаги има секти, тайни общества. Става дума за омразата между религия и наука. Защо има Саграда Фамилия на корицата? Действието се развива в Барселона. Не, няма да ви е много сложна. Аз се разбрах и вие ще я разберете. Да, чела съм я. Все пак съм чела някои от книгите, които препоръчвам. Като всяка книга на Дан Браун има фактология, реални хора, реални места, тайни общества. Но ще я схванете. Помислете си. Между другото, знаете ли, че освен книги в нашата книжарница предлагаме и други неща? Примерно ето този фенер за Хелоуин. Всъщност е свещ. Чакайте. Ето изкуствена свещ. Може да го подарите на някого, ако искате. Така да го наблюдава. И само да ви кажа, понеже понякога получаваме странни оплаквания, ако човекът се чувства наблюдаван през цялото време, проблемът се е изцяло в неговата глава. Естествено, че фенер не го наблюдава. Хелоуин е далеч. За вас е далеч. За някои хора с Покемон започва през август. Ама аз не ви знам какви планове имате. Не за отмъщение, за Хелоуин. Добре, това не е за вас, хайде. Какво ще кажете да видим? Имате ли предпочитания, роман или поезия? Може и поезия. Добре. Ето, The Macabre Masterpiece. Това е поезия на английски. Книгата е разделена на няколко сектора по теми. The Macabre Masterpiece, Poems of Horror and Gore. Има всичко. Зомбита, кръв, първа глава, ад, хел. Втора глава е посветена на кръвта, може би беше. Втора глава, кръв, blood. Трета, creatures. Има зомбита, върколаци, има всичко. Suspense. Да. Помислете си за нея. Какво гледате свеща? Това не е кафяво, това е цвят, мръсна кръв, заразена. Или ръждиво, ако така по-ви харесва да го наричате. Не я искате.
И тогава аз ще си я запаля. Какво? Да, мога да си ползвам продуктите както си искам. Мога да правя каквото си искам. Защото книжарницата е моя. Какво да ви препоръчам? Може би нещо криминално. Така започва злото. Тази е криминална и не е паранормална. Да ви прочета. Младият Хуан де Вере, секретар на ексцентричния филмов режисьор Едуардо Мориел, е натоварен с необичайна мисия – да следи дългогодишен приятел на своя шеф и да разболи мистериозното му и нечисто според стигнали до Мориел слухове минало. Надхвърляйки поръчението, мъжът шпионира дори семейството на самия Мориел, по-специално неговата жена Беатрис, грубо отблъсквана и оскърбявана от съпруга си поради загадъчни причини. Хуан е въвлечен в разкривания и преживявания, незаличимо белязали живота му. Не, и тази не съм я чела. Ама вие искате ли да я четете или не? Добре, мислете си. Извинете, пак да ви попитам. Познавате ли човек с арахнофобия? Когото мразите обаче. Значи, ако му подарите тази брошка, ще вижда паяци навсякъде. Другите няма да ги виждат, но няма значение, той ще ги вижда. А ако няма арахнофобия, ще я придобие. Как така не познавате такъв човек? Не мразите никого. Не ви вярвам. Вие си знаете. Добре, кажете как да ви помогна. Да видим. А знаете ли какво? Имам само още един въпрос. Вижте, това ще ви хареса. Това е жезълът на любовта. Да. Тук имаме и неща, свързани с любов. Не само ужас и кръв. Сега ще ви кажа как се ползва. Вие в момента с разбито сърце ли сте? И да не сте в момента 100% се го разбивали, нали? Няма как да не са. Значи, взимате жезъла на любовта, отивате при човека, който ви е разбил сърцето и му го разбивате в главата. Оттам насетне няма да му върви в любовта и винаги ще бъде с разбито сърце. Ако не, поне ще е с разбита глава. Явно хората, които четат, нямат чувство за хумор. Добре, няма жезъл за любовта за вас. Какво да ви прочета пак? Това. Белязаната. Тази е за вампири. Харесвате ли вампири? Понеже май много не обичате насилие. Да, ще ви прочета. 16-годишната Зои току-що е белязана и трябва да постъпи в дома на нощта. Мистично училище за вампири. Тук тя ще премине през промяната, която не всички белязани преживяват. Нечовешко е да започнеш нов начин на живот без старите си приятели. Зои обаче открива, че има специални сили дори за вампир и е избраницата на вампирската богиня Никс. Но с новите си сили в нея се пробужда и жаждата за кръв, която тя за нещастие отолява с бившето си човешко каче. Можехте да сте като нея, ама като не искате. Зои обаче не е единствената със специални сили в училището, щом открива, че водачката на дъщерите на мрака
най-елитната група в училище злоупотребява със своята божествена дарба, Зоуи трябва да потърси дълбоко в себе си смелост да прегърне своята съдба с малко помощ от новите си вампирски приятели. И явно книгата е в 3 части. Да или не? Какво друго да ви предложа? Какво ще кажете за... Ето, това е перфектната книга. Gothic Short Stories. Да знаете, че това са стари истории от средата на 19 век. Тоест, готически класики. И да знаете от мен, най-страшното в тази книга е английски от 19 век. Ако искате, дайте шанс. Ако искате пък истински класики, Едгар Алан По на български. Вие си решавате. Какво? Това ви интересува? Ами това по принцип е пясък от мароканска пустиня. Не, сериозно говоря, за това е червен. Да, пясък от мароканска пустиня. Служи само за декорация. Освен ако не щупите шишенцето, тогава джинът, който е пазител на пустинята, ще излезе и няма да бъде никак щастлив, че е на сила преместен на друг континент и служи за декорация на окултно студио, на книжарница. Това не е за вас, не е подходящо. Знаете ли какво? Чакайте, ще ви предложа пъзъл. Понеже гледам, че не си избирате книга, имаме и пъзъл. 1000 части. Да, доста едноцветен, ще ви е трудно. Има тук лабиринт, бели рози, статуя, която май е жива и наблюдава. Вероятно наблюдава на градина. И да знаете, че не е само пъзел, има загадки. Трябва да откривате разни изгубени символи. Да, малко са трудни, защото са математически. Не ви се занимава с математика. Не мога да ви виня. Ами, понеже гледам, че не сте много по мрака и кръвта, даже не знам, що сте в нашата книжарница, но обикновено не предлагам романтични книги на клиентите, обаче хайде малко любовна поезия за вас. Soft Doors. Има илюстрации, кратки стихове, ще ви хареса. Ето. Колкото искате илюстрации има. Да ви прочета нещо, добре. I'm lonely, but I don't want company. I want to lie in bed alone, knowing someone else is thinking of me. Това е добро.
Those who don't believe in ghosts have never had a broken heart. I love your scars, they give my fingertips a story to trace. И за това не знаете. Да ви кажа, нямам повече книги. Ще ви дам малко време, хайде. Само да ви питам, ще избирате ли, защото скоро ще се стъмни. Не го гледайте, че гре слънце и сега ще се стъмни. Но ако искате, може да пренощувате тук. Кое е странно? Че ви каня човешки да пренощувате тук. Какво, като съм непозната? Знаете ли какво? Прибирайте се по-тъмно и аз не искам да оставате. За през нощта имам предвид, иначе искам да останете в книжарницата. Обслужваме клиентите си с внимание и търпение. Какво? Избрахте си? Не може да бъде. Кое? Белязаната? Значи все пак ще дадете шанс на вампирката. Така ви искам. Вижте колко красива корица. Та има гравюра. Добре, значи това е едно. И какво друго искате? The Macabre Masterpiece. Само да ви кажа, пълна с правописни грешки, даже на места поправях с молив, ако това не ви пречи. Добре. Поезия на английски, роман на български. Няма да съжалявате. Мисля. Заповядайте. И чакайте. Това също е за вас. Момент. Това са кристали. Има далматинов яспис. Котешко око. Тигрово око. Това е кървав камък и няма наистина кръв, не дейте сега така предубедено. И други два камъка. По-необичайни. Да, това е подарък за вас. Прокълнати ли? Как така ще са прокълнати? Това е подарък, защото си взимате повече от една книга. Просто е подарък от книжарницата. Ама моля ви се, на вас всичко ви е прокълнато. Да ви приличам на вещица? Приятен ден и да заповядате пак.